Два са сигналите за дете останало без родителска грижа и 8 за упражнено насилие над дете. По 10 случая са работили в закрила на детето за неглижиране на дете и 6 за противообществени прояви на малолетни. Четири са майките не навършили 16 години. В отдела са сигнализирали за трима ученика в риск от отпадане от училище. През месец април са издадени 12 заповеди за предприемане мярка за закрила за дете и за реинтеграция на дете в биологичното семейство.